Из Гвардия в 41-то Народно събрание на Република България, начало с господин Ахмед Доган, и се вдигнаха на масов. Последните 8 години и повече дори се научихме да управляваме. И то сериозно да управляваме. Стана така, че без нас добре, но повече зле, защото нашите хора, които разбират от властта, постоянно висят на главите на тия, от които зависи съдбата на страната, за решаването на канализационни въпроси, нови работни места, водоснабдяване, пътища, инфраструктура и така нататък и така. Сега, без ДПС, зле. Ама всеки осъзнава, че без ДПС не става, страната не може да се управлява. И в един момент осъзнаха една много дълбока истина. Ако ДПС е зло, започнаха да мислят, ела зло, че без тебе още има зло. Защо не ни обичат? Питате вие. Един много дълбок морален въпрос. И политически въпрос. А кой обича тези, които успяват много? Кой обича тези, които изпреварват времето? Кой обича тези, които създават модели за съвсем друг тип взаимоотношения между държава, малцинства, правата на човека в европейска перспектива? Аз се радвам, че не ви обичат. Защото това е оценка за това, което сме направили. Без нас България трудно може да се управлява. Защото сме в самия темел на сигурността, самия темел на единството на тази нация, на нашата държава.